Въпреки че преди година, без сключен договор с изпълнител на дейностите по проектиране и изграждане на нова съдебна сграда за нуждите на административен съд Пазарджик, районна и окръжна прокуратура, все още преместването на подземната инфраструктура за газ, ток и комуникации на мястото, където ще бъде изградена новата съдебна палата, бави започването на строителството. Все пак, развитие има, стана ясно при представянето на отчета за работата на административния съд през 2023 година. И сме вече на етап Висши съдебен съвет, съдийската колегия да упълномощи, който прецени, да подпише договора между Висши съдебен съвет и ИВН за преместване на въпросния кабел, който е голямата драма. Срок, и срок, нали? Да, кратък срок, да. След което, след подписване на този договор, ще се подпише договора между ИВН и Била за преместването. И обещаха всички, че най-късно днес ще правим първа копка. Административен съд Пазарджик съществува от 17 години, а повече от 10 години магистратите се надяват съда да има достойна сграда. Също така се надявам, че в близко бъдеще ще можете да правораздавате в нова сграда. Забави се тази процедура. Така, смятам, че по обективни причини, каквато и да е причината обаче, нещата не са оставени и се развиват. От своето създаване, административният съд се помещава в няколко стаи в сградата на изчислителния център. Две от тях са превърнати в съдебни зали. Новата сграда ще бъде на част от терена на старата автогара.